Знаете ли, кой е часовникът, който съчетава класическа визия с японска прецизност? Днес ще ви покажа един истински джентълмен. Ориент Класик. Тъмно-зеленият циферблат веднага привлича вниманието. Нещо различно, но едновременно изискано. Елегантните златни акценти добавят усещане за лукс, без да е натрапчиво. А допълнителните индикатори за дата, ден и показания за ден и нощ показват, че стилът може да бъде и практичен. Това е автоматичен часовник, навива се от движението на ръката ви, без батерии, с резерв от 40 часа при пълно навиване. Истинско усещане за часовник от класа. Ориент Класик е часовник, който не просто показва време. Той говори за стил и характер. Може да го намерите при нас vpurchase.net.